Здрасти, хора! Тук ще ви представим Майнкрафт, който сме направили. Първо ще ви покажем мазето. Чакай бе! Мазето Нали трябва да кажеш Емо? Аз съм Емо. Аз съм Емо, пред мен е Алиджана. Как ще съм Алиджан бе? Алиджан, нали Да, си, без бе? коша. Да, без кошер си. Какво правиш сега? Никога без да искам, бе. Добре, мълчи сега. Сам много не трябва. Оле, вижте колко са големи, бе. Мълчи малко сам. Говориш само за себе си. И сега ще си взема една храна. От тук его. Да. Сега отивам. Ти трябва много памет за той бе. Що ме удари? Аз не те ударих. Чакай, видео сетих. Трябва Хора, не съм снимал как оцелявам. Какво стана? Ви намали си звука бе? На Майнкрафт. Аз Сега намаля звука. Хора, не съм да отиваме ли на мазето, бе? на мазето. Пещерата бе. Мазела е. Нали той е мазела е. Чакай да влеза ги навътре. Абе не там бе. Чакай, бе. Отвънка бе. Чакай, нещо ще направя. Да, хората е Емо. Хора тук няма чит никакъв. Да. Какво правиш бе? Какво печеш бе? Какво печеш? Не дей. Това ще пича, чакай. Аз отивам. Не. Съсача. Я бил склип. Да, хора, така е. Ме склашат. Да, без кошер бе. Хора, той ми вика Алиджан, те свикна. Няма да му... Запалих печките, сега излизам вънка. Толкова ни викай бе. Защо, бе? Всичките чуват. Да ме чуе, да е. Всичките чуят, ама. Чуват. Да отиваме ли на мазето, кажи? Да чуят, да. Сега Пещерата, стига с този мазе. нали мазе го направихме? Да, пещера, пак. Да, хора, опа. Да, хора, ще го направихме, нали, за такова нещо. Тук като фермичка. Ферма! Да, тук имаше, да, нали, тук е така. Имаше, да, и тук го направихме, като бесиянчи, тук сядаме и си гледаме огъня и се топим. Така, от тук трябваше така да го направя нещо. Той не се вижда как пораства, тъй че така ще го остава, всеки случай. Трябва да е ниско, няма такива очи. Кой му трябва, бе? Никой бе. Аз умирам, бе. Чего? Умря, край. Не, бе. Къде умря, бе? Във водата. Аз нищо не найма. В коя вода, бе? Ти не си бил във водата, дори, бе? Бях, оле, аз съм далеч от къщата ни. Абе, що не си? Чакай да те телепортна, бе. Чакай сега. Чакай. Без да искам умрях и сега не знам. И тук се пише Алиджан. Тай просто остава. Мудре, бе. Да, просто той се умрява, видяхте. А къде ти са нещата? Къде отиваш? Къде ти са нещата? Нещата. Да не са и тук. Ай, го е. Аз мисля. Абе, преди сега стака, служи си, ари. Аз виж къде съм, брат. Излез малко. Не. Ари нещо направим, бе. Горе там, нали, където оцеляваме вече, нали. Там, където правихме къщите. Виж къде съм. Торчовете! Аз силам. Виж къде са торчовете. Опа, извиняй, торчовете. Ти нямаш място. Освободи си нещо. Абе, служи си бронята. Ага. Да, бе. Ето, взеги. Да. Сега къде си ти?
И сега ще представим... Нищо няма да представим, просто съм това. Да, бе. Направихме го винаги да е нощ, да... Ден, бе. Да, ден. Нещо такова. Твоето няма, не. Твоето ви приключи просто не става. Да, бе. Просто, аз се знам. Защо? И там ще ви представим... Така? Искам да ви представим... Къде си, бе? Така. Е, тук събирам кол. Кал. Кол е кал. Ай, така спря. Чиничка, бе. Аз чувам... Деца ли имаш? Май тако. Мата. Май така спря. Просто не снимаш. До сега не съм снимал така и не знам. Така. Няма да ти. Гледай тази бас, тази вода, бе. Аре, бе. Спри тъпа вода. Гледай я. Аз съм в мазето. Ай, спри, стои мъже, бе. В пещерата съм. Пещерата, долната. Сега... Его басиена, его... Да. И тук направихме портал. Да, ма някъде. Какво станало е? Това си на новата става. А? Какво ти станало е? Нямам кабел. Слагам дъх. Какво нямаш? Дамка. Изляза за малко. Чувака да сла. Не. Сега... Аре, отивам горе. Какво да правя? Тук направихме лава. Его лава. Аз съм вроде не запомнях къде става. Нещо ми върна. Играй я геймплей. Такъв ми е така. Защо някаква неща там, нали, обработка. Обработка да направим. Тук ще направим... Не знам какво да правя, нямам нищо за идеи. Ще взема меч, ще взема кирка и отивам. И да не върши. Нещо е. Ще говорила. Тук ще излезе. Съм излезнал. Ще си взема една храна. Един. Така спря. Ти гладен ли си, бе? Гладен ли си, бе? Не, ще се телепортнам. Айде, бе. Телепортни са, бе. Така ще. Айде, да никъде сега. Той там. Ще вляза телепорт. Какво за? Памя ми се ви. Какво ти са падна?
Откъде? Така. Добре. Махай се оттам, не. Ще вземеш тия. Не иде, бате, не иде. Моля те, не иде. Къде си, ей? Не иде, бате, не иде. Тя малко ли? Къде си, бе? В пещерата е. Пещера, бе. Нали в пещерата си, бе? Каква пещера? Какво пещера имаш? О, видяхте. Видяхте. Ти на мене, а? Чакай ме, бъдем му. Ти на мене, а? Всичко са пръсна, брат. Защо направи така, бе? Всичко са пръсна. Сега как ще се ги прибера? Айде да пъртната, бе. Да, дай, брат. Алиджан. Не, Алиджан, бе. Емо. Емо, Емо. трябва чак да отида при това. Чак. Аре, бе, това бъг, бе. Яриш се, долу са. Във водата. Плинк. И отиди да седем всички в водата. Ко ми стана така? Поне се вземи ти, бе. Спаун поинт. Фак. Емо. Алиджан. Ай, пак. Ай, във водата, бе. Са във водата, бе. Иди. Да, разкажи. Да. Оцеля, видя ли? Да. Не. Аз умря. Yes, какво е? Аз ще взема нещата. Не, бе. Не може. Ми избърках. Няма да ги вземи. Няма да ги вземи. Няма да ги вземи. Брат, всичко са разположи. Не, път, че няма да играем то. Всичко разположи.